Audio Jungle. Турбодвигател, разработен от Renault Sport, 6 степенна предавателна кутия и двоен хидравличен съединител. Има страхотно ускорение, тъй като 1,6 литровият двигател с турбо има мощност от 200 конски сили, което е напълно достатъчно за автомобил предно предаване от същия клас. Наистина стабилно. Сами чувате звуците от изпускателната система. Автомобил е много стабилен, приближава се много до спортни автомобили и състезателни над неговия клас. Спирането е уникално. Ето го и мокрия участък, минаваме през него завивайки и колата не променя своето движение, посока, както и не усещате почти нищо на самия волан. Страхотно звучене. Също така може да сте по-агресивни с гъста, има трашен контрол, който автоматично регулира оборотите, така че дори да прекалите с гъста, самата система ще я намали автоматично и няма да има сериозни препълзвания, недозавивания и такива подобни излишни некомфортни ситуации. И аудиото е супер.